Днес ще ви отведа до древния ни варски град Патан. В миналото център на будийската наука и култура. Много местни жители все още наричат града с оригиналното му санскритско име Лалитпур, град на красотата. До наши дни се слави с прекрасните дърворезби по къщите и майсторите, които обработват метал и камъни. Много от статуите в манастирите в Тибет са изработени именно тук. Някога яростно независим град-държава, сега Патан е почти предградие на Катманду, разделено само от мътната река Багмати. Ще разгледаме площад Дурбар с кралския дворец от 17 век. Кришна Мандир, най-важният храм на площада, построен в Шикхара стил, донесен от Индия, но уникален за Непал. Каменните изображения над първите два реда колони изобразяват сцени от Махабхарата. На втория етаж са изобразени сцени от Рамаяна. На първия етаж е централният параклис на Кришна. Вторият етаж е посветен на Шива, а третият на Буда. И още интересни места. Елате с мен! Патан, градът на занаячиите, се намира на 5 км югоисточно от Катманду, столицата на Непал, и е дом на най-добрите занаячии в долината, които са запазили такива древни техники като репусе и процеса на изгубен восък, използвани за производството на изящни скулптури. Градът запазва голяма част от стария чар със своите тесни улички, тухлени къщи и множество добре запазени хиндуистки храмове, будистки манастири и паметници. Както в Катманду, хиндуизмът и будизмът са съжителствали тук от векове, оказвайки си влияние, а религиозната хармония е образцова. Намираме се в Патан, третия по големина град в долината на Катманду, едно от най-важните техни бивши царства. Като в момента сме в двореца на кралското семейство и най-важното му предверие. Зад нас се намира един от най-важните храмове, който отваря за 3 дни в годината. И тук се извършват най-свещените хиндуистки церемонии. Храмът е на богинята Кали и пред неговата порта се намират двете богини, които символизират река Ганг и река Ямуна. Самата порта е украсена с различни реинкарнации, образи на богинята Кали. Вътре в храма се правят жертвоприношения на 5 свещени животни, куче, воден бивол, кокошка, овца и планинска коза. През 2015 година, по време на второто най-голямо земетресение в Непал, храмът е бил абсолютно изравнен с земята, като правителството решава мигновено да започне неговата реставрация и само за дървените орнаменти по него то назначава на постоянна работа 40 дърводелеца, които постоянно работят по неговото възстановяване. Реставрацията се извършва и към момента. Стотици работят по скелетата, за да възвърнат блясъка на храмовете и дворците, заради които идват туристи от цял свят. Величественият Мул Чулк, най-големият и най-старият от трите основни квадрата на кралския дворец, е наистина впечатляващ. Оригиналните сгради са унищожени от пожар през 1662, но са възстановени само 3 години по-късно от Шринивасса Мала. В центъра на площада е малкият позлатен централен храм Бидиапит, до дървен стълб, използван за закрепване на животни за жертвоприношения. Централното божество е Янтаджу, форма на Дурга и лично божество на кралете Мала. Намираме се в предверието с кралската баня, която се е използвала през 16 век. В нея водата се е носила от извори от Хималаите и кралското семейство се е къпало в нея.
А плочата, която е пред нея, е мястото, където кралят е медитирал. Също на тази плоча за медитация той е поел и последния си дъх. Едно от светите места за непалците и в момента. Също така това предверие е идеален пример за майсторските дърворезби, на които са способни непалците и се предават от поколение на поколение и поддържат този занаят жив. Дворът е забележителен със сложно издълбаното хити, стъпаловиден кладенец в центъра му. Снабдяването с вода ставало от кралския канал, който отклонява водата от периферията на долината в поредица от малки квартални езера. В средата на 20 век водата в традиционната мрежа от заровени теракотени тръби намалявала драстично заради урбанизацията и отклоняването на водата към фермите. В вдлъбнатата камера стените са изящно украсени с десетки барелефи, представящи 8-те богини майки с тантрически форми на Бхайрав като техни съпруги. В един от дворовете се намира резервуарът за вода, който е приблизително квадратен в план с размери 16 на 16 метра. Състои се от 3 стъпаловидни тераси, които позволяват лесен достъп до питейна вода, независимо от сезона. Първите две нива на резервуара са облицовани с камък, докато долното ниво е облицовано с тухла. Подобно на своя аналог в Катманду, площад Патан Дурбар се намира в сърцето на града и някога е бил дворецът на кралете на Патан. Площадът е очарователна смесица от дворцови сгради и грациозни храмове пагоди. Заедно с артистичните дворове, комплексът е демонстрация на неварската архитектура, достигнала своя връх по време на управлението на кралете Мала. Храмът Бхимсен е най-северният от основните паметници на площада на двореца, посветен на Бхимсен, богът на търговията и любовта. Във вътрешността на светилището е строго забранено да влизат чужденци. Това е единственият паметник на площада, украсен с дълги ивици патака, за които традиционно се смята, че представляват божествена стълба, позволяваща на божествата да се спускат насам-натам от небесната си обител. Посветителният надпис от периода на Сринивас Мала записва, че и трите кралства в долината Патан, Катманду и Бактапур са били в мир. Достатъчно рядко явление, което си струва да бъде увековечено. Великолепният храм на Кришна с неговите 21 позлатени кули е построен през 1637 година. Твърди се, че храмът Кришна, изграден изцяло от камък, е първият образец на архитектурата в стил Шикхара в Непал. Дизайнерска техника, открита в паметници чак в Баган, Мянмар. Легендата разказва, че е вдъхновен от сън,
Една нощ крал Ситхи Нарасинг Мала сънувал, че боговете Кришна и Радха стоят пред двореца. Кралят наредил да се построи храм на същото място. По време на война със съседно кралство, десетилетие по-късно, кралят излязал победител, след като призовал Кришна да победи враговете му. В знак на благодарност, кралят построил копие на храма в двора на Сундари Чаук. Под неговите 21 златни върха има 3 етажа. Първият етаж почита Кришна, вторият Шива, а третият Локешвор. Храмът беше силно засегнат от земетресението през 2015 година, като претърпя структурни щети, особено на горните етажи. Но беше старателно реставриран и отново отворен за поклонници и туристи през 2018. Елате с мен в свещените земи на Непал. Всяка събота и неделя от 12.45 само по Евронюс България.